Здравейте! Днес ще ви покажем как може да си зашиете тази скъсана раница на шевна машина със строен транспорт PFAF. Немската марка PFAF предлагат тежък клас машини. Тази машина е със строен транспорт. Това означава, че плътта се придвижва от крачето, зъбите и иглата и е подходяща за тежки и твърди материали, дамаски и кожа. Машината е с енергоспестяващ Direct Drive мотор 750 W с централно смазване, хоризонтален грайфер, който навива с 60% повече конец на калерката в сравнение с стандартните машини. Повдигането на крачето е до 14 мм. Максималната стъпка на бода е до 7 мм. Машината е с високоскоростен модел до 2800 оборота в минута. От тук може да си регулираме оборотите, може да ги увеличаваме и намаляваме. Може да работим и на много бавни обороти, до 500. Машината работи с система игли 134-35, като ако шиете кожа, може да използвате игли за естествена кожа 134-35 LR. А конците, които може да използвате, са различни дебелини, като от по-тънки до по-дебели, от 100 до 30. Започваме с превдяване на горния конец. И сега ще си зашием скъсната част на раничката. Стъпката на бода сме си я направили на 3. За още интересна и полезна информация може да ни посетите и в другите ни социални мрежи.